Ти говориш за антивоенно движение в България. Антивоенно движение може би не е много точно. Претенциозно ми е звучи. И хората за такова се имат. Имат ли основания? При положение, че правителството иска да замеси България във война и те протестират против това, значи имат някакво основание. А правителството ли иска? Да. В момента нямаме, нали, правителство, но... Тоест имаме служебно правителство, но политиците правят усилия да съставят правителство, което изглежда ще кара България във войната на страната на Украина. Може би, разбира се, чисто символично. Но ти смяташ, че това е вътреполитическо решение? Не. Смятам, да, че това е инспирирано или вдъхновено по-точно от Козяк, не знам кой номер беше там, където е американско посолство. Да. Защото... Смятам, че е добре все пак да се отбележи предвид, че явно много от нещата, които ние си мислиме за очевидни, явно за доста хора съвсем не са очевидни. Добре, ако трябва да резюмираме ситуацията съвсем накратко. И добре би било. От щатите, американската държава, чрез собствените си средства, в случая посолството на щатите в България, изглежда, поставят искане към българските политически сили или поне към тези от тях, които се съобразяват с нарежданията на посолството, да бъде съставено правителство в България след последните избори и това правителство да изпрати военна помощ под формата на армейска част в Украина. Не, че тая помощ по някакъв начин ще наклони везните на войната в нечия полза, но това би трябвало да бъде по-скоро символичен акт за това, че украинската армия не е сама. Два въпроса към този ти коментар. Първо, армейска част, но такава от доброволци. О, не знам. По-вероятно. По-вероятно е да е от доброволци. Официално няма да могат, защото сме член на НАТО. Така че от тая гледна точка, значи редовна армейска част би означавало всъщност натовска такава. Да, точно това официално. Е натовска такава. Те през цялото време водят официално такава политика за ненамеса на НАТО. На НАТО. Да. Ами, в някакъв момент на това ще бъде сложен край според мен. Защо смяташ? Защото виждам как намесата на НАТО става малко по малко все по-сериозно. Нали? В момента е неофициална, но е явна. Те не се крият. НАТОвски държави изпращат оръжие в Украина, изпращат консултанти в Украина. Това от началото е така. Да, изпращат доброволци в Украина. Количеството на консултантите, доброволците и оръжието става все по-голямо. По-голямо, да. Да. В някакъв момент естествената стъпка е, може би по-незначими държави като нашата, да изпратят и контингенти в Украина. Разбира се, това нещо може да мине чисто юридически, от такава форма, че да не задължи останалите държави от НАТО да вземат участие в война. Да. И следващия ми въпрос е защо го искат от малка държава като нашата и искат ли го от други малки държави, подобни на нашата? Вероятно го искат. Примерно една Румъния. Примерно, да. Но върви с политиките на България. Каквото искат от България, това искат и от Румъния. Полша, една Полша, която също е в НАТО, вероятно доста по-доброволно би го сторила това нещо, защото те се чувстват там. Тя е специален случай, да. Но така или иначе няма да влезе първо контингент на американски войници във войната. По-скоро биха започнали от по-малките държави и после големия брат, нали, би се намислил да ги подкрепи.
Това на къде би отвело конфликта според тебе? Зависи в какъв момент ще издърнат да го направят. Тоест? Тоест, ако е достатъчно деморализирана руската армия, може да го използват, за да провокират някакви вътрешни съпротиви срещу това. Аз не мисля, че те искат да направят пълномащабна война над Русия. Нали, такова нещо. Това ако може да подейства обратно, като мобилизация чисто в психологически аспект. Да, може на този начин, ако отворят пълномащабна война с Русия и влязат на руска територия, по-скоро биха им, това нещо би имало обратен ефект. Но противопоставянето на все повече държави и откритото намесване на все повече държави в конфликта, докато военните действия се водят на украинска територия и страда повече украинския народ от това нещо, по-скоро според мен би действало деморализиращо на руската армия. Да, не знам каква е ролята, може да коментираш и това, на оръжения сектор, защото мисля, че това е по-скоро предвид началото на конфликта е вторично следствие, но мисля, че ролята като фактор в, по отношение действията на Запада е нарастваща. Няма никакво съмнение, че някакви хора забогатяват страшно по време на войната. И на Запад, и на Изток, между другото. На Изток смисъл, дори в Русия. Днес буквално четох статия, мисля, че беше на Reuters или на Forbes, която обясняваха, че руските милиардери са забогатяли с 115 или 150, за числото може да бъркам, милиарда долара повече последната година. Разбираш ли? Въпреки, че Русия е под санкции, че уж нали, очакваме тая държава се срени икономически, милиардерите на тая държава са забогатели с още 115 милиарда. Това е милионна държава и това е просто ини пари, които от малките джобове, много наброй отиват в малко наброй джобове. Да, процесът продължава, винаги е бил такъв. Ние за това говорим, че войната е класова, т.е. на бедните срещу богатите, а не на руснаците срещу украинците. Дай да се върнем все пак, твоята идея беше да видим вчерашния протест, да се върнем пак у нас, България. Мотивите на хората, които организират протест и на хората, които бяха там. Ти каза, че са били около 1500 човека. Ами, трябва да кажем първо за какво беше протеста, защото може някой да не знае. Протеста имаше няколко, беше в подкрепа на една подписка. Подписката е с няколко искания. Тия няколко искания обаче аз би ги свел до две. Едното искане е всяко участие на България, на българска армия в чужбина да бъде одобрявано на референдум. И второто искане е законно. Да бъде намалено второто искане е да бъде намален броят на подписите, които се изискват за провокиране на референдум. До 100 000. В момента, за да направиш референдум, трябва да събереш 500 000 подписа, при положение, че в България цялото население на страната е примерно 6 милиона. Тоест, ти трябва да събереш 10% подписи на възрастни хора. Почти 10% от населението трябва да се подпише, за да поиска референдум. Това е и това не задължава Народното събрание. Не задължава Народното събрание да направи референдум. Ужас. Добре. Затова бяха исканията и ние с още един другар отидохме на протеста да представим нашата позиция сред хората долу, защото никой няма да ни пусне на трибуната горе. Но се подписахме на подписката, ако ще, защото такива искания просто някак да не подкрепим. Да. Доколкото в рамките на текущата система народа може да упражни някакъв суверенитет, референдума е начина народа да упражнява суверенитет. Просто няма в рамките на представителната демокрация няма по-демократично нещо. И мотивите. Но
Да, ако трябва да коментираме мотивите на организаторите, аз бях доста, може би не точно разочарован, но каква дума да употребя. Бях доста разстроен да чуя мотивите на тия хора. В крайна края те няма такова голямо значение, доколкото подписката е с много ясни искания и човек може да ги подкрепи, без да е съгласен всъщност с техните лични мотиви. Въпрос на гледна точка, дали са важни или не, но... Аз мога да ти дам пример. Кажи ги накратко. Мога да ти дам пример с последното искане за референдум, т.е. предната подписка за референдум, която беше първо организирана от партия Възраждане и второ беше за това, че не трябва България да влиза в еврозоната. Темата за мен беше незначително, колкото и да слушах икономисти, доценти, професори да ме убеждават, че е важна. И второ, подкрепата за тази подписка означаваше директна подкрепа за партия Възраждане. Той е референдум, който сега се опитват да организират, тая подписка, която събират и този митинг, който беше вчера, не беше организиран от партия Възраждане, въпреки че Костадинов излезе, нали, да говори на митинга. Или поне ми се струва, че беше той, защото го слушах, вече бях далеч от митинга. В този смисъл, нали, аз не се опасях, че подкрепям някакви вредители за мен, които искат просто да захапят кокъл. А та има разлика, има значение кой подкрепя и какво точно иска. Но ако трябва да се върнем на аргументите на хората, които го организираха, разбира се, аз мисля, че голяма част от присъстващите и голяма част от организаторите ги движи чисто човешкото желание да се противопоставят на поредната касапница, нали? Която по всичко изглежда, че световните правителства все повече искат да се разраснат. Разбира се, не предприемат действия за потушаване всъщност на войната. Ако щеш, може би, сега аз не следя много близо нещата, може да грешам, така отстрани поглед на мен ми се струва, че руснаците са по-склонни да отиват към преговори и да търсят някакво споразумение, отколкото Запад. А украинците подозирам, че нямат дори право на самостоятелно мнение по въпроса, нали, украинското правителство. Те са нямали... Да, те още от началото на войната, те са в такава ситуация, че или трябва да изпълняват нареждане, или ще ги оставят да бъдат приказани просто чисто военно. Това обаче, което представяха организаторите на митинга, нали, поне на пресконференцията преди това, пък и на самия митинг, за съжаление звучи доста, нека го кажа, отчаяващо за един анархист. Просто аргументите бяха не несериозни, а по-скоро вредни за българския народ, ако щеш. Например, на мен много грозно впечатление ми направи как излезе някой, мисля, че беше адвокат Чайтанов, и каза, че почна да прави сравнение с Първата и Втората световна война и да обяснява как България ги била загубила и това било много зле. След малко бяхме спечелили войната, трябваше да бъдем супер щастливи. Сега Втората световна война, примерно, нали, може да се спори там, защото формално България е излиза на страната на победителите, в край на краищата. Но, разбираш, за анархистите, това е огромна жертва, която дава народа. И той, който печели в край на краищата, е управляващата класа. Няма никакво значение дали държавата България ще спечели войната. За обикновените хора, може би на тях им става много добре на душата, че разбираш ли техния отбор е спечелил. Но от наша гледна точка, обикновените хора винаги губят. Обикновените войници, обикновените майки винаги губят от всяка война. Без значение кой накрая излиза победител, коя държава и коя управляваща банда излиза победител в войната. Имаш ли идея доколко и по какъв начин успя вчерашния протест да резонира изобщо в общественото пространство? О, това е съвсем друг въпрос. То може би е рано, нали, да се изкара някаква такава оценка, но имаше някакво наблюдение, примерно как беше отразено от медии?
Почти не беше отразено. Почти не беше отразено. Да, смисъл, аз не съм следил всички медии, но по реакциите у организаторите, например, защото на мен ми е много по-лесно тя да ги следя, отколкото да следя телевизията, какво ще покажат точно по информационните емисии в 8 часа. По реакциите на организаторите, изглежда не беше особено отразено. Въпреки че за мен, като човек, който следи, нали, всякакви такива шествия, митинги, протести, все пак опити за обществена активност даже, някаква по-сериозна, която да включва, нали, обикновените хора им предвид, а не обществена активност тип организирана от неправителствени организации на заплата и включваща политици и така наречени говорещи глави, много често им казват. Та по-автентичната обществена дейност, ако вземем, това беше доста значителен протест, нали? 1500 души в София, и то аз видях 1500, но аз трябваше да се тръгна много бързо. Може, нали, после да съм бил повече. Знаеш ли дали подобни прояви е имало скоро в други европейски страни? Ами, точно със същите аргументи правят, примерно в Германия, доста, Австрия. Може би и в други, на Унгария, тогава нещо чудно и там да има. Унгария също е особен случай. Да, но те особените случаи. В България, примерно, хората, които го организират това нещо, една част от тях, например, са, ако чуеш какво говорят, много често то е директно приписвано от руските информационни сайтове. Нали? Аз изобщо не страдам от илюзиите, че тия хора нямат нищо, поне значителна част от тях, нямат нищо общо с, ако ще е с руското посолство буквално, или с изобщо руската пропаганда, която се излива, нали, в информационното пространство. Т.е. съвсем естествено тия хора да подкрепят такова начинание. Но има и съвсем обикновени хора, които просто си вярват тия неща, които говорят. Например, един транспарант, ако се върнем на темата за мотивите, един транспарант вчера имаше разпънат, който искаше да защитава българските деца от войната. И съвсем естествено искане, съвсем естествено желание човек да отиде и да каже защо трябва нашите деца да страдат от война. За съжаление, това не е за мен сериозен аргумент против участието на България във войната, защото в край на краищата войната в момента е изсипала върху главите на украинските деца. Защо вярваш, те, че трябва да... Да, ако вярваш, че българските деца са по някаква причина повече деца от украинските, нали? Или че ние трябва да се мислим за нашите деца, а пък украинските там, нали, не са наша работа, но тогава може би това би било аргумент, но аз, за мен украинците са точно толкова хора и точно толкова важни, колкото и българите. Това е много късоглед и наивен. Да, но мисълта ми, ако застанеш такава позиция, тогава трябва да кажеш, ама да, дайте да отидем да спасим, нали, украинските деца от войната и да се изправим срещу ужасния диктатор Путин, както, нали, заемат министри медиите такава позиция. Другият аргумент, примерно, е, че сме искали мир. Нали? Разбира се, че искаме мир. Цял свят иска мир. Нацистка Германия, Втората световна война, започва войната, защото иска мир. Путинска Русия, руско-украинската война, започна войната, защото иска мир. Нали? Аз не знам някой политик да е отишъл на война и да каже, ама не, аз искам война. Разбираш, това само по себе си не е аргумент. Фактът, истинския факт е, че войната просто не се води между Русия и Украина. Войната се води от управляващите класи срещу бедните класи. В момента те са хванали бедните руснаци и бедните украинци, се избиват земно. Това е истината. Даже би казал повече, като казваш между класи, даже не класи, които имат конкретна национална принадлежност. Да, именно, аз говоря за наднационален мащаб. Богатите хора срещу бедните хора, реално това е, което се случва, и тая история с руските олигарси, които рязко забогатяли покрай войната, мисля, че много добре го демонстрира. Никой не си прави илюзии, например, че на Запад богатащи, особено пък във военно-промишления комплекс, не забогатял. Нали? Той процес на Запад се тече много ясно и много добре документирано вече десетилетия. Най-лошото е, че също се случва и в
страната, или по-точно в държавата, която същите тия западните олигарси твърдят, че били прегазали икономически. Ето толкова са е прегазали, че и там богати стават по-богати и бедните по-бедни. И заедно с украинците се избиват земно по фронта. Но понеже си говорихме за аргументите на организаторите, когато започнах да... Нали, аз ги слушах така методично. Друго грозно нещо, което направи впечатление, че там има хора, които повтарят, ама директно ти казвам, дискурса, ако мога така го нарека, който, примерно, един Александър Дугин пропагандира в медийното пространство. Как едва ли не това е сблъсък на цивилизации, как руснаците ни защитават от джендърската, как го бяха наредили, джендърските политики. Нали, някакви такива дивотии, където човек, ако малко от малко започне да се интересува, ти разбираш, там буквално един, не знам да не беше нещо Робева, някой в прав текст обясняваше как дано Тръмп спечелил изборите в щатите, за да забранял препаратите, които се давали на трансджендърите. Защото там, мисля, че някакви хормони им дават да се сменят по... Нали? Дай да седнем да направим разлика между това, срещу войната ли говорим, или срещу джендърите, да не говорим, че специално пък с трансджендърите, ако погледнеш, в България по времето на така наречения социализъм, също им са им давали препарати, защото докторите са преценили, че има нужда от това. Но сега, тогава явно е имало такава мода да политици да си правят реклама за сметка на някакви хора, които имат нужда от някакви препарати. Доста са им объркани главите на хората, които го организират протеста. Доста са умешани идеите им. И за съжаление на мен се струва, че на голяма част от тия, които го подкрепят, им е също така каша, ако не е по-голяма в главата. Но в крайна краща ние говорим на хората, които са, надяваме се, малко по-рационални и малко по-добре знаят точно защо са взели такава позиция. Добре. Но хубавото, може би най-хубавото нещо в цялата работа, нека да завършим като една нова телевизия с добра новина. Добрата новина е, че от тия объркани идеи и от тия каши в горите, в края на краищата се избистря някакво искане за суверенитет народен и за по-истинска демокрация, което малко или много е нещото, за което и ние се борим като анархисти. Аз мисля, че това е до толкова естествено човешко желание, че цялата политическа пропаганда не може да го унищожи. Да. Разбираш ли, излизат разни тръмписти, разни фашизоиди, разни либерали, не знам още какви хора там, нали, с всякакви политически цветове. И когато са в опозиция, винаги се хващат за по един или друг начин за пряката демокрация човек. Разбираш ли, винаги опират до там. Като дойдат на власт, рязко сменят темата, желанията, тона и така нататък. Но докато са в опозиция, докато по някакъв начин казват, като дойдем ние на власт, нашата власт ще бъде такава и такава, нали, примерно ще забърнем там 34-тия пол, ще махнем плюса от LGBT, не знам си какво там, още какви теми има, примерно ще забърнем абортите или ще разрешим абортите или глупости. Докато не са дошли на власт, те винаги обещават по-истинска и по-пряка демокрация. Ако щеш в такива фашизоиди, тип, да кажем Ердоган в Турция, или Моди, или Болсонаро, или дори Тръмп, нали, като най-известен, те винаги претендират, че народа реално ги подкрепя. И той много често народа наистина реално ги подкрепя. И това им е истинския аргумент да запазят властта си. Няма го това нещо, което е било преди Френската революция,
Ама не е гост, ме е назначил тук да управлявам Франция. Много ви здрави, ме интересува ящи пасти. Да, но това положение е по-лошо. Всъщност настоящото положение е по-лошо тогава, когато всъщност те могат да се аргументират с подкрепата на голяма част от народа. Да, но тази подкрепа изчезва. Като се позадържат, позадържат на власт, хората малко по малко ги научават, че са буклуци. И може би тогава е... Да, но това не радикализира хората, за да поискат или да осъзнаят необходимостта от една друга промяна на света. И тогава обикновено се намират нов кандидат за буклук, нали? Тоест, именно. Примерно в България, аз буквално виждам как смениха Волен. Волен на времето правеше много подобни циркови на това, което прави Костадинов днес. И тия, които на времето гласуваха за Волен и се разочароваха от него, когато той се превърна златен пръст, нали, на правителството. По същия начин сега възлагат същите надежди на Костадинов, че бил честен, че бил новия лист или не глупости, там съм слушал. И чакат, буквално чакат да минат още 5, 6, 10 години да ги разочарова и той. Но аз се надявам, затова ги правим тия предавания, надявам се все повече хора да започнат малко по-рационално да мислят и да правят разлика между общите приказки и противоречащите си каши от идеи, които, нали, изтичат в пространството информационното и подредени идеи като тия, които се опитваме ние да представим. Аз нямам толкова от твоята надежда. По някакъв начин хората сменят чучелата, но не напущат тия измерения. И старите поколения са така. Те буквално, може би вчера, ако имаше някой да направи статистика на митинга, може би 70% бяха над 50 години. Но новите поколения може да се окаже, че са различни. Зависи в каква посока. Дано.